Ако имате нужда от мощен геймърски компютър, може да го направите от desktop.bg и да използвате промокода HEX за 3 или 6% отстъпка. Всяка покупка, използваща кода или линкът в описанието, помага на мен и канала ми. Здравейте, аз съм Шаро Хекс и както виждате, ние сега имаме гъцен говори, хора, и днес ще превъртиме играта, понеже ни остават точно още 4 нива, а играта ми е кракната, така че ще се опитам след това да намеря по-нова версия, коя има да я изтегля и съответно да има нови нива. А сега започваме с Full Moon Madness, да видим дали ще бъде трудно това ниво. Освен това, за хората, които не знаят, всички линкове към социалните ми мрежи са в описанието към Facebook-а ми, към Facebook страницата и другите глупости. Наскоро може би сте забелязали, че доста споменавам за тях, защото много от вас не знаят за тях и просто реших да започна всеки път да ви напомням. А сега това нещо, знам, че ще ми щупи главата. Добре, не ми я щупи, бе. Късметче. Тук е малко тъмничко. Леле, бомби! Леле, мале, бомби! Чекпоинт! Добре, Зи. О, фак, аз умрях. Добре, ама какво става с Зи? Хедлайт. Целих момента. Аз съм на български на клавиатурата и се чуря защо не ми се включва. I'm a pro, Леле, мале, чакайте, че съм ебати прото наистина. Фак. Не! Изправи се! Добре. Не виждам. Оцелях. Супер. Фак. Сега как да стигна до там? Бомбите. Фак, аз не мога да гледам на другата страна. Да не бутаме бомба, хора. Оу май гад. Оу май факинг гад! Хора, измъкнах се без да взрива нито една бомба. And finish line, bitches! Така, това ниво го минахме почти без никакви проблеми, с което много се гордея, понеже можеше да фейла 1000 пъти, но не го направих така. Ready, set, go! 300 метра. Даде, мале, тук сега ще има или препятства, или опа, мега джъмп. Време е за Boost Meister, Olof Meister, Jump Meister! И няма да го цела ли? Fuck my life. Това беше велико! Направи го, хора! Дори не по начина, по който трябваше, но накрая го направих. And отново финиш лайн! Останаха ни точно две нива. Аз нещо, мисля, че твърде бързо ще ги направим. Опа, пепел ми на устата. Прекрасно! Това е супер гадно ниво. Сега на къде? А тука навътре. Бро. Айде бе! Най-накрая! Така! Сега! It's time! Това го направих съвсем без да искам! И така! Време, хора, за последното ниво Happy Valley. Да видиме! Пише, че е Empty Sandbox Map, което значи, че може да си правиме каквото си поискаме. Let me inside, bitch. Чакайте. Карта нещо имаме ли поне? Nope. Добре, лошо е, че обаче буста ми се хаби, иначе щях нон-стоп да си буствам, да бъда бустмейстер. Та, както виждате, това е цялата карта. Има принципно опция ви да си направите ниво, но на тази поне в момента аз, която игра кракнатата, не ми позволява. Просто като цъкна нищо не става. Иначе след това може би
какво? Не. След това рече, ще може да си правим нива, ако съответно искате да гледате играта в бъдещ план, в моя канал, аз просто ще я закупя, защото играта колкото и да е някаква дебилна, то виждате, че е малко дебилна игра. Но пък за разлика от това е готина, защото реално представлява наистина Happy Wheels на 3D. И мисля, че колкото и да струва, мисля, че не е повече от $10, не знам. Ще си заслужава, защото има много от вас, които искат да я гледат. Знам, че има хора, на които не им харесва. И аз в началото бях малко скептичен към нея, но постепенно си промених мнението, защото я играя. Играта не е толкова лесна. Да, има някакви бъгове, дето понякога не знам защо така става, но в момента, както виждате, си я игра без никакви проблеми. Така че, ако искате да потърса начин да сваля краката или просто да си закупя играта, харесайте този клип, оставете по един коментар и се абонирайте за моят канал, за да не мислите всеки ден. Горичах с мен, ще си на следващия клип. Чао!